Предстоят общи европейски избори, за които повечето политици и анализатори казват, че ще бъдат решаващи за бъдещето на Европейския съюз. От друга страна стоят и европейските граждани, които пък искат промяна. По този въпрос сега, по тези европейски теми, ще говорим с вторият ни гост в днешното издание на темите, госпожа Бисерка Бенишева, дългогодишен дипломат и член на Атлантическия клуб. Здравейте и добре дошли! Благодаря за поканата, здравейте! Да започнем с това. Как виждате вие ситуацията в момента в Европа? От една страна политиците казват едно, пък гражданите искат друго с тази промяна. Как виждате вие, че ще се случи тази промяна, защото предстоят избори и този състав на Европейския парламент, който сега ще бъде съвсем различен след няколко месеца? Това е големия дебат в Европа. Искаме промяна, но все още не сме артикулирали каква да е формата на тази промяна. От кое точно искаме да се откажем и кое искаме да запазим. Определено може да се говори за сили в Европа, във всички страни членки, не само в една държава членка, сили, които са силно евроскептични, които считат, че връщането към националната държава ще им даде повече възможности да се гарантира сигурността на гражданите. Като говорим за сигурност, имаме предвид сигурност във всичките измерения. Икономическа, социална, за гражданите, за бизнеса. И тези сили смятат, че националната държава има повече инструментариум да гарантира тази сигурност. На обратната позиция са проевропейските сили, така да го наречем, не точно партии, а сили, които казват, вижте, глобалната динамика в момента е от такъв мащаб, че нито една страна членка не би могла сама да се справи с предизвикателствата на глобалния свят. Говориме за климатичните промени, говориме за миграцията, говориме за новата индустриална революция, новата дигитална революция. Ние може да се върнем само от няколко години назад, да кажем, финансовата криза от 2008, 2009, 2010 година, ако го нямаше Европейския съюз, коя държава в криза можеше сама да се справи? Да кажем, задлъжнявата Испания, Португалия, Франция, Гърция? Това е точно така. Финансовата криза от 2008 година всъщност катализира тези процеси на общоевропейското и противопоставяне на националното. Защитниците на тезата, че на национално ниво е по-устойчиво спрямо кризи, считат, че Европейския съюз не се е справил добре с последиците на икономическата криза. Което не е съвсем така, защото последните данни на Евростат сочат, че и безработицата намалява. Да, в Испания и Гърция остава висока, но Европейския съюз успя да се справи и да намали младежката безработица. Несъмнено това, което казвате, финансовото положение и на Гърция, и на Испания, и на Португалия, и на Ирландия. Да, на Ирландия, но те бързо излязоха. Тоест, тези съвместни усилия, координирани, най-вече координирани действия, извадиха тези държави от тежък колапс. Но това не пречи на евроскептиците да експлоатират тезата, че би могло и по-добре. Така е, защото има едно насадено не само у нас мнение в обществото, но може би във всеки един европеец има едни еврочиновници, които получават едни големи заплати, говорят на един неразбираем език и дават едни директиви, които често пъти противоречат на логиката. Чували сте подобни мнения, предполагам. Това е едно от нещата, които може би европейците искат да се промени. Това е така. Гражданите смятат, че се е увеличила пропаста между елитите, между еврочиновниците и обикновените граждани на Европа. До някъде това усещане се дължи на факта, че европейските политици не застават искрено пред своите граждани, за да обяснят, че решенията се взимат в съвета на Европейския съюз от всички държави членки, включително на
представителите на всяка една държава, чието граждани не са доволни от дадено решение. Те не са някакви изкуствено спуснати от космоса разпореждания на някакви свръхчовеци. Това просто не е така. И това е едно от обясненията, което британските граждани не разбраха, че във всичко онова, от което те са недоволни, тези решения са взети с участието на тяхното собствено правителство. За Брекзит след малко, само след един въпрос за уточнение, защото има и други настроения. Големите и силните в икономическо отношение страни, да кажем страните основателки, винаги имат по-голямо влияние в Съвета на Европейски съюз и те могат да наложат тези решения за бъдещето на континента над по-малките и по-нови присъединилите се. И тук идва това противоречие, тази представа за Европа на няколко скорости. Той сега има, да кажем, някои са страни на членки са, страни са членки на еврозоната или на Шенген, други не са. И сега го има. Но ако така се продължава, може би разделението ще стане още по-голямо. И тук е един от основните проблеми, които трябва да се решат. Може абсолютно сте прав. Ако ядрото на страните основателки престане да се фокусира върху своите интереси и отчете факта, че от създаването до сега има 5 разширявания и че от 6 сме станали 28 държави и отчита интересите на останалите държави, както и проявява склонност към компромис и баланс на интересите, това определено ще спаси Европейския съюз. И сега тук да кажем вече защо Брекзит стана синоним на улица без изход? Освен, както вие няколко пъти казахте, че заблудиха организаторите на този прословут референдум преди няколко години, че ще си върнат контрол върху острова, както британците наричат. Да. Ние сме острова, пък вие сте континента. Континента, да. Да. Но има ли изход от тази създава се ситуация? Защото вече аз не виждам то колко гласувания бяха предложени в британския парламент и се бяха отхвърлени. Да не си на мястото на Тереза Мей в момента. Референдума 2016 година показа резултати, които са показателни за настроенията и разделенията. Великобритания излезе от този референдум разделена и географски. Знаеме как гласуваха шотландци и северноирландци и как Англия и Уелс излезе разделена поколенчески, защото младото поколение на Великобритания е живяло само в Европейския съюз. И им харесва. Те са членки от 73-та година, това са 40 години. Те просто не познават друг начин на живот, освен този, който е в Европейския съюз. И разделенията между самите политически партии. Въпросът как ще се излезе от тази ситуация, сигурно и за Тереза Мей струва 1 милион долара, предполагам, ако някой може да даде отговор на този въпрос на една разделена страна. И гласуванията в британският парламент де-факто отразяват разделенията в обществото, защото британската система е мажоритарна, британските депутати изразяват мнението на своите избиратели и не може да се стигне до никакво съгласие. Е, добре, но тук стигаме до, как да кажа, до елементарно чувство за разум, защото Европейския съюз, всички останали 27 страни са единни. И в един момент ще кажат, добре, ние преговаряме, ама до тук и ще ги накажат. Грубо казано, не искам да ги наказваме изобщо британците или който да е в Европейския съюз, но ще ги накажат с едно излизане, развод без споразумение, което този твърд Брекзит ще бъде пагубен за Великобритания, пък и за Европейския съюз. Последният вод в британският парламент от вчера, с който задължиха с един глас разлика Тереза Мей да поиска отсрочка, за да се даде възможност на Тереза Мей да преговаря с Джереми Корбин за съгласие по споразумението за излизане. Къде се търси съгласие? Позицията на Джереми Корбин е, че Великобритания не следва да излиза от митническия съюз. Спомняте си, когато започна Брексита, Тереза Мей каза, излизаме от Европейския съюз, от единния пазар, от митническия съюз. Излизаме от всичко.
и от това породи дискусията по съдбата на ирландската граница, както и съдбата на всички европейските граждани на територията на Великобритания и гражданите на Великобритания на територията на Европейския съюз, отвори толкова много въпроси. Тоест, това е твърд Брексит. Излизаме от всичко. Това споразумение за този твърд Брексит не може да получи подкрепа в британския парламент. Смекчаването на твърдия Брексит и тези преговори, които се очакват между Тереза Мей и Джереми Корбин за всеобхватен митнически съюз, ще реши частично въпроса за бизнеса. И да, за бизнеса основно, защото ще се избегне митническа инфраструктура между континента и острова и на границата, сухопътната граница, която остава в Ирландия. Освен това, Джереми Корбин счита, че трябва и частично да се реши проблема с достъпа до единният пазар, където са най-големите различия, тъй като единният пазар е четирите свободи хора, стоки, капитали и услуги. Великобритания иска стоките, услугите и капиталите, но без свободното движение на хора, което просто е невъзможно. Тоест, можем да смятаме, че нещо като компромис започва да се очертава на хоризонта, но всичко зависи дали лидерите на 27-те, които до този момент показаха единство по преговорите по напускане, въпреки многото различия, които споменахме в началото на нашия разговор, очудваща координация и единство в позицията по напускането. Аз да ви попитам все пак, ако направим една аналогия, след като вие сте били посланник в Ирландия, но сте били посланник в Унгария. Сега двете централноевропейски държави, Полша и Унгария, имат проблеми с европейските институции, критикувани са, имат процедури и така нататък, да не изреждаме. Но този натиск, който Европа прилага към Унгария и Полша, няма ли да доведе до други екзити, освен Брексит? Защото може да има една вълна такава, една спирала, как да кажем, ефекта на доминото. Ако много силно натиснеш някой, другите да кажат, ами вече не ми е хубаво да съм във вашата компания. Този дебат за баланса между прагматизма и ценностите се води и в двете държави, и в Унгария, и в Полша. Те са под критичен натиск за неспазване на ценностите, върховенството на закона и в случай на двете държави. Но двете държави, от гледна точка на прагматизма, определено нямат настроения за напускане. Така че баланса между ценностите и прагматизма в този случай се решава в полза на оставане в Европейския съюз. Няма импулс за подобно развитие. А как ще се развият, като последен въпрос беше в нашия разговор, в момента отношението от една страна на Русия с Европейския съюз и Съединените щати, общо ги наричаме Запада. Значи Русия и Запада, защото в момента това е, може би, най-главният въпрос на сигурността. Ние слушахме всички много внимателно речта на Йенс Столтенберг вчера пред Конгреса на Съединените американски щати по повод 70 годишнината от създаването на НАТО. И в тази реч можем да отбележим, че бяха дадени всички послания, така да се каже, по отношение на политиката на НАТО, отношението към Русия. Какво каза Столтенберг? Той каза, ние продължаваме с политиката на 3D. Това е възпиране, отбрана и диалог. Deterrence, Defense, Dialogue. Не смятаме да изолираме Русия. И всъщност това, той трябва да имаме предвид, че генералният секретар на НАТО говори под контрола на държавите членки. Но в същото време той призова Русия към конструктивност по отношение договора за съкращаване на ракетите със среден обсик на действие.
който между другото трябва да бъде прекратен на 2 август, т.е. съвсем скоро. И този призив към Русия очакваме да бъде съответно отразен от руската страна. Благодаря ви за този разговор, госпожо Бенишева. Добре дошли сте и друг път да поговорим по тези международни важни проблеми. Предстоят избори, ще видим какво ще се случи, дали ще има тази промяна, за която говорихме. Така завършваме, уважаеми зрители, това днешно издание на темите. Утре очаквайте коментари по актуалните политически събития, които са много динамични през последните дни. Довиждане и до чуване до утре.